През моята работа съм работила с много млади хора. Тази младежка енергия, това зарежда и мен. Искам да продължа да го правя, така че се надявам се този наш проект да бъде занапред в много години. Като разбрах за този проект, изобщо не смятах, че ще е чак толкова приключенски, така да кажем. Забавен, интересен. Излизаш извън зоната си на комфорт, чрез това нещо. Те пълния Румен дигна ли така на ръка? Защото Мария дигна една. Не с стълбата влезна. Моят процес на производство на виното започна от самата беритба на самия сорт Каберне Фран. И след това се преместихме в винарната за осъществяването на следващия процес, който беше ромкане на гроздето и вкарване в съответно самия съд. Гледаме да бъде млад стил, поради това искам и етикета да подчертава самото вино, самия млад стил на виното. В човек, който после трябва да се го разберете и го преведе на визуален език, това е супер основополагащо. Да разбере дори каква техника да ползва, защото той може да ползва много техники. Той е художник. Да направи отпечатък или въпросната илюстрация, след това да се сканира и съответно вече да се разработи дигитално как би стояло най-възможно.